на хореография на различни песни. Всичко е много хубаво, да не губим време, а да репетираме. Здравейте! За репетиция ли ме чакате? Благодаря. Много смешно с мен. Репетираме така, че стига шеги. Аз не те шокирам. Не може ли да бе? Разбира се, че може, но това не е който ти е. Ти трябва да се занимаваш с по-важни неща. Кой ще записва папенчик? Абсолютно. А и ти не знаеш текстовете и хореографията. Така е най-добре за всички. Ако хореографията е проблем, мога да ти покажа стъпките. Сериозно, разбирате ли? Много са лесни. А за песните не е задължително да пееш на всичките. Нали, момичета? Да, естествено ще пееш, които знаеш. А кой ще записва за папенчик? Друг ще се погрижи за това. Кой? Изненада. Момичета, мисля, че дойде. Оставете го намира, Себастиян е нормален човек, отводи кръв като всички, не му се качвайте на главата, моля ви. Чао. Не мога да повярвам, че си тук. Да, ето ме. Много ми е приятно. Добре дошъл в Джетман Тролер. Ти си Касмин, нали? Да, аз съм Касмин. Как си? Почакай малко да говори. Застани тук. Добре. Приятели на папенчик, вижте кой е с нас, Себастиян Диалогос. Здравейте. Какво правиш в Джетман Тролер? Ще бъда гостуваща звезда. Не мога да повярвам. Себастиян в Джетман Тролер. Елате, виждате, че имам супер изненада. Това е тя. Приятно ли? Себастиян. Аз съм Джим. Аз съм Джон. Ние Обичаме те. Ние сме твои почитателки. Да, така е. Не знам дали си спомняш за мен. Аз ти казах, че си най-красивия на света. Аз също. Благодаря. Добре, момичета, стига вече. Себастиян трябва да прави запис. Да, много се радвам, че съм тук с вас. Слушай ме, пусни в папенчик, че всички момичета трябва да имаме нещо изумрудено зелено в облеклото. Не ги предупреди. Не задавай въпроси, а действай. Извинявай. Здрасти. Приятно ми е. Как се казваш? Здравей, аз съм Амба Смит. Себастиян Диалогос, приятно ми е. Аз съм Делфи. Здрасти, Делфи. Аз Касмин, както вече знаеш. Разбира се, исках да те питам дали можеш да запишеш един клип за моя канал. В такъв случай трябва да знам за какво става въпрос и второ, дали ще ми хареса. Добре, не? Аз съм съгласна. Запиши и мен. Или пък мен. Видеото ще разказва за най-красивото момиче в Джетман Тролер, затова искам да ти задам няколко въпроса. Да, аз искам да направя едно уточнение. Чао, приятел. Но ние едва започваме. Можеш да започнеш ли? Само с мен. Здравейте, момичета, как сте? Не ни хващаш. Влезте, моля. Много внимавайте, това е ценно произведение на изкуството. Да не го изпуснете. Но, Мигел! Моля ви, казах ви, че трябва да внимавате. Може да се щупи. Да, госпожо, с какво мога да ви помогна? Бихте ли завели тези господа в дневник? Това произведение пристига от много далече. Оригинално известен художник. Чупливо е, не бива да се цапа, не бива да се драска. Погрижете се да го пренесат невредимо. Ще се погрижа, не се тревожете. От тук и внимателно. Закъснях обаждането. Има ли новини? За съжаление не са най-добрите, мис Бенсън. Какво става, Любърти? Какво научи за племениците ми? Здравейте на всички, аз съм Себастиян Диалогос. Добре дошли в новото видео. Намирам се на... Ще продължа. След малко започва. Идвам. Добре дошли на новия Open Music. Това издание е специално. Ще видим промоцията на новия видеоклип на Roller Band. Здравейте на всички. Благодарим ви, че сте тук. Искаме да кажем на всичките си почитатели, че сте стартапени. Благодарим. За съжаление няма да можем да ви покажем клипа заради възникнал технически проблем. Извинете ми. Това беше неочаквано. Симан, ела. Направих бекъп на видеото. Ето. Нина, страхотна си. Моля за внимание.